Здравейте, драги приятели! С Георги Костов продължаваме серията от здравословни предавания и сегашната тема е за сухия пост. Здравей, Георги! Здравей, Калоян! Здравейте! Нека да започнем с същността и механизма на сухия пост. Какво е сух пост? Какво е най-характерно за него? Пост по принцип е френска дума. Знаете, че означава ограничава. В случая, нали, когато говорим за пост, нали, за сух пост, имаме предвид ограничаване приемането на храна. Сухия пост е пълно въздържане от храна и от вода, за разлика от те наречения воден пост, който в религията се води, нали, същински класически пост. А той, който е коледния, примерно великденския и другия пост, той е наречения частичен пост, защото се спира, частично се ограничава приема на храна, нали, изолиране са животинските храни. Да. Но само на растителна храна. Сухия пост спираме за определен период, най-добре подходящ период от време, приемането на вода и на храна. Въздържаме се от вода и от храна. Как работи сухия пост и доколко време човек може да бъде да пости без вода, защото много от нас са чували, че човек издържа без вода 3 дни. Аз за 3 дни съм абсолютно убеден, че не е така. Доколко може да издържи, вече зависи от конкретния организъм, нали? Доколко... Твой опит какъв е? Ами аз съм правил момент, последно кога направих. Миналата седмица направих 7 дни или 8 бяха сух пост. Да. 7 дни съм правил няколко пъти, 5-7 дни. Ние с теб сме се срещали, когато си бил на 5-ти ден, заснимали сме те клипче как правиш упражнения, ходили сме на планина, като си... Да, на планината бил... на Муслава бяха, да, на 3-тия ден. Да. Така че аз съвсем съм видял, аз също съм практикувал сух пост, така че знам, че човек може добре да се чувства и да се движи, дори когато не употребява храна и вода. Сега може на някой да се звучи странно, но когато става въпрос, примерно за издържливост, имам повече енергия, когато съм по време на пост или на нискокалорична диета, отколкото съм на свободен прием на храна. С тази година въведох и нискокалорична диета някои дни. При сухия пост основният проблем, мисля, че е психологически, нали, проблем. Хората се притесняват как така ще остана без вода. И аз го имах това проблем, нали, преживял съм го това нещо, нали, преминал съм го. Как така, нали, бъбреците са част от отделителната система, аз ще ги блокирам, нали, ще го оставя без вода и в същото време ще има някакъв положителен ефект. Аз ще те питам това специално за бъбреците и за други въпроси, да. но преди да минем в това, как работи сухия пост? Ами как работи сухия пост? Когато спрем да приемаме външна храна, за известно време, примерно за период около 2 дни, средно ден-два, в кръвта на човека, в лимфата, нали, в течности, има налични хранителни вещества. Тия хранителни вещества в рамките на този период се изчерпват. Гликогена, който е натрупан в черния дроб, нали, като резерв, в мускулите, нали, свършва и организма почва една пренастройка, нали, минаваме на вътрешно, те нареченото ендогенно хранене. Мазнините фактически, които всеки един нормален човек, примерно мъж с отлични показатели, на моята възраст има около 20% мазнини. Жените имат малко повече, нали, по принцип. Това е в природата, нали. Един вид тези мазнини, те са, образно казано, бели пари за черни дни. Значи ние като едни най-висши същества, за каквито се мислим, няма начин природата да не остави така без някакъв резерв, ако се случи някакъв катаклизъм и ние за няколко дни да се заменим. При разграждането, когато организма вече, изчерпвайки тия резерви, които са налични в кръвта, в лимфата, нали, както споменахме, започва да разгражда приоритетно мазнини. Те са
вече перфектен, нали, източник на енергия, освобождават вода. И тази вода, освободената от мазнините, клетъчна наша вода, тя е най-чиста вода, с която може да разполага организма. Никаква външна дистилирана, каквато и колкото и да е структурирана, защото тая вода веднъж от организма е била пречистена, от всички излизачи, структурирани точно с нашата структура на клетките, освобождава се много вода и тази вода върши многократно, споменава се за десетократно, нали, повече работа, отколкото външната вода, която приемаме. Така че на практика организма нито гладува, нито жадува. Аз затова не обичам да се използва думата гладуване и слава на Бога, че имах късмет още първата книга, която ми попадна, нали, от енциклопедия Здраве на Здравен център Дар. Там беше обърнато внимание точно на това нещо, че ние се въздържаме от храна. Ние не гладуваме. Добре, а защо изобщо правиме цяло за това този сух пост? Ами аз мога да кажа за мен, защо го правя вече, защо го прави. И правя го от профилактична гледна точка, защото е много по-лесно човек да поддържа здраве, отколкото да възстановява здравето си, нали, баланса на организма. От тая гледна точка го правя после. Разбира се, той има не само, нали, такъв профилактичен ефект, нали, че освобождава човек превантивно от излишните токсини, енергизира с организма, разгражда, сега споменах за мазнините, но успоредно с това се разгражда и разграждат се белтъчни, но те са приоритетно такива тъкани, които са примерно увредени тъкани, болни тъкани. Един вид организма почва да се регенерира, защото цялата тази енергия, която ако приемаме външна храна, примерно, една огромна част, аз съм чел, че от порядъка 70-80% и нагоре от енергията за храносмилане, нали, енергията от самата храна отива за храносмилане. Когато спрем този прием, организма освобождава енергия за имунната система, за да може, защото храната, организма я възприема, тая храна, която консумираме, знаеш, хранителна лейкоцитоза има, я възприема като нещо, което трябва да се отведе. Имаме и метаболитни отпадъци дори, и растителна храна, да е вече. Метаболитните отпадъци, те са с кисел характер. Дори да е най-чистата храна. Аз съм чел, че и древните египтяни, един от най-здравите народи в античността, са се подлагали на 3-дневен пост. Да, значи дори и тогава е било необходимо. Естествено, тогава в уния времена, когато не е съществувала думата химия, нали? Когато хората са живеели сред природата, примерно имали са контакт с природата, всичко, което са се хранили, са го отглеждали със собствените си ръце, нали? Според циклите на луната. На практика, земеделието е било биодинамично. Да, да. То не възниква. Въздухът е бил чистичко. Въздухът е бил чист. Ето ние в момента, примерно, да кажем, ние не се заземяваме. Ние нямаме контакт с земята, защото цял ден сме на подметки, в пода, изолирани сме от земята. А от слънчевия поток е положителната енергия, плюса, нали, праната. Земята е минус. За да протекат биохимичните процеси пред нас, биотоките, за да протичат, няма как това нещо да се случва по нормалния начин. И в един момент се добят обикновено хората почват да чувстват умора, тежест в главата, и когато човек си мисли, че уморен, нормално е това, бил е на работа, нали, решава някакви проблеми, физическа дейност, нормално е да има тежест, да има вялост, да има натрупване на умора в главата, някакви мигрени, главоболие. Всъщност това е натрупване на положителна енергия. И когато вечерта вземе един душ, се заземи и това нещо отпадне, нали, човек се балансира. Въздуха, на изкуствено осветление работи. Въобще няма смисъл да губим времето и коментираме колко фактори има, електромагнитни
лъчения, нали, от мобилни оператори, телевизия и т.н. Радиации. Значи постим, за да сме здрави. Естествено. А добре... Здравето е 90-ти от щастието. Отслабването? Отслабването. Отслабването е страничен ефект от тая работа, но по принцип аз преди година, знаеш, не бях с на 20 кг повече, отколкото съм сега. Отслабнах само с промяна на хранителния и двигателния режим. Нали? В рамките на 10 месеца отслабнах с 20 кг. Но сега, ако трябва да го направя, няма да се губя тия 10 месеца. Нали? Организма ми да ги носи тия токсини още 10 месеца, защото излишните килограми са болест. Но нека да не гледаме на болестта като нещо лошо, а болестта е една сигнална лампичка, че ние сме в някаква дисхармония с природните, с самата природа. И тя не подсказва, че трябва да възстановим баланса, за да сме напълно, напълно здрави. Чувал съм поговорката, че всеки излишен грам натоварва сърцето. Естествено. Създават се километри повече кръвоносни съдове. Организмът чрез излишните килограми фактически следствие на това, че ние не спазваме примерно денонощния ритъм, цикъл, нали? Ден и нощ. Ние не ставим по изгрев слънце, не се лягаме по залив слънце, нито вечеряме примерно преди залив слънце. Много хора считат, че закуската е необходима. Всъщност сутрин е фазата на отделен организъм. Нали, метаболизма се засилва в светлата част от денонощието, когато нали, се затопли и сутрин и метаболизма е най-слаб. Аз имам море, че се измерва метаболизма примерно и в рамките от сутринта до вечерта разликата е 10 години. А когато гладуваш, когато си на сух пост? Ами когато съм на сух пост, има периоди в началото. Примерно аз долу горе поддържам 10 години под хронологичната ми възраст, метаболитна възраст. Първите дни мога да се колебае, примерно да мръдне една година нагоре, една година надолу, обаче говорим примерно за, ако направя 7 дни сух пост, съм стигал до наполовина на хронологичната ми възраст. Mm-hmm. Това, нали, метаболитна възраст? Да. Метаболизма се засилва много. И кои са основните здравословни ефекти на пост, на сухия пост? Ами няма значение на кой пост. Mm-hmm. Дали на сух или на воден, или на плодово-разтворителна диета. Ефектите са едни и същи, защото освобождавайки се от токсините в организма, на човека се освобождава много, много жизнена енергия. Човек се енергизира, просветлява се и ума, естествено. Човек има потребност от по-малко храна, започва да има потребност. Сетивата вече възстановяват, нали, естествения си вкус, нали, естествената си чувствителност, подобрява със зрението. Човек започва да изпитва, аз не го вярвах това, че почна да изпитва наслада от съвсем проста храна. Нямаш нужда от някакви специфични подправки, които да ти активират, нали, рецепторите, за да изпитваш удоволствие от тая работа. Чел съм от Лидия Ковачева, че тя казва, ако се чудите какво ви се яде, или примерно това не ми се яде, онова ми се яде, значи не сте достатъчно гладни. Това е хубава тема да застъпим малко темата за глада и за апетита, но да приключвам с това, нали, с постовите. Разликата е между отделните видови пости. Примерно най-интензивният е сухия пост. Сравнен с водния пост, според това, което съм чел, което се споделя и което усещаме, около 4 пъти. Да. Значи лечебното гладуване, прямо при схемата на Пол Брек, там на Шел, там или на други, прямо на Суворен, е 40 дни. Поста, знаем, на времето е бил 40 дни само на вода и сега има народи, които, някои религии, които ни практикуват тия неща, нали, и сух пост, и воден пост, нали. На Флоров, примерно в... На Филонов,
в сайта съм чел, в неговата клиника в Русия, между другото, сухия пост е патентован като методика за лечение. Има се законни клиники, действат си. При него, примерно, срока за лечебно полезен, нали, сух пост е 11 дни. И от това мога да се направи грубо заключение, че около 4 пъти сухия пост е по-интензивен. Вече ако човек прави, нали, детоксикация или прочистване или лечение чрез плодово-разтворителен режим, както е на Лидия Ковачева режима, съответно се изисква по-дълго време, защото съотношението на ендогенно хранене, примерно към външно хранене, вече е различно. Приема се, нали, външна храна, която организма ще загуби енергия, нали, за да отведе метаболитните отпадъци. И съответно пък, ако се прави лечение само с храна, което също е възможно, нали, много зависи от степента на интоксикация, на замърсеност на организма. Нали, има интересно, че един немски учен 50-те години от основателите на токсикемията, той разпределя фактически нивата на замърсеност на организма на 6 части, 6 нива. Нали, първото ниво е нивото, в което организма се справя с това, което постъпва в нас и се отвежда. Оттам нагоре вече нивата, нали, на замърсеност започват първите симптоми. Значи ние си имаме датчици, до каква степен сме се замърсили, обаче така сме устроени, че сетивата не са обърнати навън и ние познаваме околния свят и най-малко знаем за себе си. След следващата степен вече, когато човек е започнал, нали, да трупа токсини, се появят и първите симптоми. Примерно появяват на са пломбичките. Нали? Още при мен се случи първата ученическите години, казармата, появят се истинките и си мислим, че нещо е нормално. Появят се грипчета, някакви обриви. И всъщност това са сигнали, че имаме някакъв нарушен дисбаланс. Оттам нататък следват примерно излишни килограми, започват някакви хронични болести. Това са степените. Започват, нали, скритите болести, наречените вече, когато не могат да се диагностицират лесно, нали, тия неща от съвременната медицина, и им се слагат такива общи определения като хормонални проблеми, автоимунно заболяване. И вече последната степен на замърсеност на организма се стига до рак. Хубаво е, че примерно по всички тия степени човек достигнал до някакво ниво, нали, на замърсеност, има възможност, според мен, по естествен начин, както по естествен начин е замърсил, нали, тялото, по неестествено, нали, е замърсил тялото, по естествен начин да възобнови баланса, да възстанови хармонията и болестта да си отиде, защото тя болестта е един процес в нашия организъм, който се мъчи да възстанови здравето и, и изваден на физическо ниво, нали, фактически той на подсеща, че търси съдействие от нас. И вече от нашите действия, нали, от това нашия лекар какво ще се напосъветва, ако потърсим, нали, лекарска помощ, ама хора не искат, нали, от това какви мерки ще предприемем, нали, зависи доколко ще помогнем на организма, доколко ще възстановим баланс. А колко да постим профилактично с лечебна цел? Ами не мога да отговоря точно на този въпрос. Не знам дали ще има някой човек, защото ние, всеки от нас е отделна вселена. Ние сме, значи, принципите, нали, на детоксикация, нали, и на биохимия, и на друго, те са едни и същи за всички. С начина си на живот ние се изпълваме, нали, с различно съдържание. Чисто физически, нали, като елементи в нас и на полево ниво. Ние сме изтъкани от различни емоции, от различни мисли и няма два всеки има едни слаби места, други си. Няма два еднакви организма. Интересно, че при аюрведа пак има 6 степени на замърсеност на организма. Но там казва, че след третата степен, вече когато един вид токсините, нали, се складират първоначално в мазнини, в стави, нали, това пропуснаме да кажем, че почват и ставите да болят. Мен на 30 години ставите му боляха много, скърцах като верижен трактор. Сега нямам една болешка по ставите някъде. След тези, примерно,
първите 2-3 нива, както е по Аюрведа, когато вече токсините тръгнат из тялото, нали, тогава не става с хранене. Да. Както аз често обичам да казвам, не става само с хранене. Трябва и акъл. Трябва и пост или там други методики. И вече, примерно, нека да ги сравним нещата и с другите методи на лечение. Аз много ми допадна едно сравнение на доктор Шаталова, мисля, че беше Галина Шаталова. Значи човек може да се ликува, нали, с лекарства, с синтетични лекарства. Може да се ликува с билки, може да се ликува с храна, с отвари, с вода, с пост, с сух пост. Въпрос е, че примерно вкарвайки нещо в организма, човек това нещо и взема и дава. Въпросът е кое колко взема и колко дава. Значи един човек може да се излекува с лекарство, ще бъде доволен, може да се излекува за много кратък период, но ние не виждаме, примерно от тая синтетична отрова, какви, защото подкиселява това синтетично лекарство, подкиселява организма. Ние не виждаме какви щети са нанесени за един бъдещ период. Докато другите методи, по-омекотени, примерно билки, билки също могат да имат грубо въздействие, нали, не толкова грубо, но могат и толкова грубо. Има, има и отровни гърби, има отровни билки, нали? И тук аз затова ми харесва поста, защото фактически организма, погледнат от принципа на природната целесъобразност, той постига най-добър ефект имаме. Най-малко вложена енергия, най-малко странични ефекти, най-добър резултат. Защото най-малко външна енергия преработва. Един вид не се налага да се включва ядрен реактор за една крушка да светне, тъй като ако примерно приемам лечение с някакви билки, да кажа, аз насищам цялото си тяло, а на мене ми трябва точно в тая клетка. И това е по мое усмотрение. Може и да грешава в диагнозата. Ежедневно умират хора от грешни диагнози в болници. Да. Нищо въпреки развитието, нали? Докато когато ние се оставим в ръцете на мъдрата природа, примерно чрез пост, ние извикваме вътрешния лечител, нали? И ние сме подвижни аптеки. Всяка в нашия организъм има всички необходими елементи в тия 20-30 или повече процента запаси, които имаме, нали, от мазнини. И докато имаме мазнини, ние няма опасност как да загинем, как да останем жадни, нали, как да... Плюс това организма има защитен механизъм, се активира, нали, процеса на ожедняване, на търсене на храна. Човек почва да има неустоимо желание да се храни. Аз не съм стигал до такъв момент. Имам наченки, нали, имам за първи път сега последния, после усетих, нали, вече, нали, така лека форма на усещане на глад. Но тук е интересното, че организма вече не приемайки външни, примерно билки или там други лекарства, които излишните остатъци той трябва да ги изолира, да ги обработи, да ги изхвърли, нали, губи енергия, нали, за тая работа. Той се взема от нашата вътрешна аптека точно от това, което се му трябва, нали. По този начин хаби най-малко енергия, най-малко средства. Да. Така малко ти, може ти и да... Ти казваш, че сухия пост е много по-ефективен и много по-енергоспестяващ от другите процедури и го правиме за здраве. А кои са съпътстващите процедури, които помагат за на сухия, за сухия пост. И каква е предварителната подготовка? Откъде да почнем? От съпътстващи процедури. Значи сухия пост, за разлика от водния пост, нали, там се активира един процес, при който очистването, понеже дебелото това, не приемаме външна вода, нали, работим само с ендогенна вода, бъбреците пак се работят, пак има уриниране, нали. Обаче към дебелото черво не се отвеждат много токсини, нали? Те са насочени повече към белите дробове. Активира се един процес на изгаряне на токсините в още на клетъчно ниво. И ние затова чувстваме по време на сухия пост след втория, третия ден. Нали? Някои споделят, нали, от първия ден,
но това не е реално, нали, он е вътрешен план, тъй като първият ден е за сметка на това, особено сега зимно време се усеща, че не приемаме външна вода, която има свойство да охлажда организма. Вече истинския, нали, он е огън, нали, оная топлина, може да се усети след от третия ден нататък. И фактически белите дробове са натварени, нали, много с отвеждането на токсините. Е хубаво да се правят дихателно упражнение най-вече. Хубаво да се прави капиляро, раздвижване на капилярите. Въобще всяко движение на въздух, не бягане, не резки движения, а комплекси, нали, от йога за раздвижване на лимфната система. Нали. Дихателни упражнения, казахме. Mm-hmm. Всяко едно такова на ниши упражненията за капилярите са много удобни. Даже аз, според мен, вече зависимост от нивото, нали, на замърсеност на организма, ако човек работи нормална физическа работа, няма нужда да се напуска работа. Да, ти имаш такъв опит, разказвам си ми. Да, няма. Даже тогава ми беше по-леко работих. Нали. Но ако при първите, нали, периоди на прочистване, тогава, нали, когато се отвеждат токсини, когато има повече натрупани токсини, човек няма енергия за това нещо, тъй като енергията отива да отведе тия токсини. Mm-hmm. Всичко е индивидуално, нали, това отношение. Да, това може би е хубаво да наблегнем на това, че много често се казва за поста, има много енергия, много енергия, но при голяма част от хората в началото може всъщност да имат голяма Обратно. Загуба, да имат отпадналост, докато се изчистят токсините. Да. Енергията си има, всеки има енергията, въпросът е на къде е насочена. Ако има повече токсини, тя ще отиде за, нали, за извеждането на тия токсини, за справянето с тия токсини, за регенериране, ако имат някакви заболявания, някакви тъкани, нали, за регенериране, да. Енергията се насочи на там и тогава човек няма да има толкова енергия в мускулите по това начин. Нали. Нормално е. Ще има и главоболие, ще има дискомфорти. Да. Може да има лечебни кризи, които да не му позволят да се мръдне, аз да. Знаеш. Претърпях така с бъбрека. Да, ти си спомням, че изкара камък от бъбрека. За предварителната подготовка да. Имаше въпрос. Предварителната подготовка... Различни мнения преобладават. Понякога мога да се казва, че зависи от зора. И съвсем с основания. Примерно доктор Галина Шатало, която е привърженик на целебното хранене, стрес храна. Нали, като един омекотен, естествен вариант, както е казал Хипократ, нали, храната да бъде нашето лекарство. Тя предпочита, нали, чрез храната човек да може да се излекува и разбира се с такива спомагателни методи, за които споменахме, нали, двигателна активност, дихателни упражнения, работа, нали, с съзнанието, нали, защото ние сме душа и тяло, не може да ги отделяме нещата, макар че сега говорим за чисто физическите, нали, нали, процеси в нас. Ние трябва да осъзнаем, нали, как функционира нашия организъм. Трябва да осъзнаем, че сме част от тая природа, да търсим, нали, хармонията с всичко около нас. По този начин да се хармонизираме с околния свят и да се отървем от всички тия нежелани за нас неща. Та доктор Шатало има случай, когато директно поставя човека на глад, защото няма на сух глад. Защото иначе не може да се... Времето няма да бъде достатъчно за възобновяване. Просто човека ще даде фера, да. По който да е метод. Но ако човек го прави профилактично, най-добре той сам за себе си да определи кое е най-добре. Почва, примерно, с растителна храна, доколкото му понася. На един може да му помогна 3 дни, примерно, на храна. От четвъртия да изпитва дискомфорт. Така че не мога да кажа една седмица каре на растителна храна. Но там, докъдето човек му е приятно. Това е естественият начин. Да става с минимум усилия. Но изисквайки се постоянство, изисквайки постоянство този метод. Нали? Добре. Имаме тук още така съвсем конкретни въпроси и единия е
лечебния сух пост, авитаминоза и липса на микроелементи. Това е нещо, което човек нормално да си зададе в началото, ако не е много запознат. Да, да. Нормален е въпросът. Естествено, човек почва да се замисля от както и за водата, нали? Естествено, сухпост, първоначалната асоциация ми вода откъде. Така възниква и въпроси за откъде пък градивни микроелементи. Ме точно от, казахме, от природната аптека. Тези разградени клетки, примерно болни тъкани или той резерв, който имаме и организма ползва по време, нали, на въздържане от храна, има всички налични микроелементи. И потвърждение на това е, че по време на това в сайта на Филонов със сигурност съм го чел, че по време на сух пост в организма биоактивните вещества, елементи, там и всички там академични термини, които не ги зная, нали, са в повишена концентрация, отколкото в ежедневието. Тоест няма място за притеснение. Сайта на Филонов е много така систематично, много хубаво подреден. Има си и отделна, нали, секция, точно, нали, този момент с авитаминозата, нали, как стоят нещата. Той с това, примерно, с наличието на биоактивни вещества, са обяснявана и просветлението, вдъхновението, което получават, примерно, някои хора на изкуството, нали, или на умствения труд. Винаги в такива моменти на отдърпване, нали, на отдаване на пост, се получавали такива, нали, вдъхновения творчески. Ние засегнахме въпроса, но дехидратира ли се човек по време на сухия пост? Аз сега не се правя, почти рядко се правя измера. Начало ме вълнуваха тия неща съвсем естествено. Значи, случвало ми се да губя при 7-дневен пост до 2%. Обаче, това нещо може да се случи в рамките на един ден и в ежедневието може да се случи. Случвало ми се да не мръдна грам. Прямо почнал съм уречето, което имам, и покава 55%. Дали? Аз, мене ме интересува, не знам колко верно мери уречето. Разликата, да. Гледам се на един и същи уред, нали, тя грешката е една и съща. Така че реално се следя тенденцията в организма каква е. Случвало ми се след 7-дневен пост, аз имам много такива постови, нали, се записвах, се водях дневници, да нямам грам дехидратиране. Обаче следващия момент, когато възобновя примерно приемането на вода, постигаме едни нива на хидратация, които аз преди да почна да практикувам пост, нали, съзнателно пиех, нали, изворна вода, замразявам хладилника, размразявам, пия 2 месеца, не мърда 1%. А това за дни. Тоест сухия пост помага за хидратирането на организма. Помага за хидратирането. Следващия момент, бъбреците. Да. Попадал съм на информация. Най-добрия начин за бъбречни камъни е точно сухия пост. Ти това при теб се е случило съвсем... Не, се случи и при мен. Да, разкажи съвсем накратко какво беше. Ами съвсем накратко. След 5-дневен сух пост и 2 дни на вода, не си спомням, примерно един може да е бил в началото на вода, 5 сухи, финала пак да е бил вода, почнах да захранвам. По време на захранването, понеже продължава още очистителния процес, получих лечебна криза. Аз... Понеже от дете не обичам лекарства, бях неясно с процесите, зная, че няма природата да ми изпрати нещо, което не мога да го понеса. Просто нямах някакви такива страхове и стисках зъби. Спомних си по едно време, нали, беше точно долу-горе, близо до това време, пак турнира в Мелбърн, една сутрин, нали. Станах, към такъв, ще гледам Гришо. Почнаха, нали, кризите. Спомних си една мисъл на учителя. Ако имаш едно знание, то не те ползва, що за знание това. Защото аз се чудя какво да правя вече. И почнах да умувам. И почнах топла вода с лимонче, банята, топъл душ, обикотяване, нали, за да подпомогна организма. Друсане, подскачане. И така 3 дена бяха скърцане с зъби. Обаче камък е... Вече си по-чист. Камък е история.
Иначе аз веднага, като усетихме, че е бъбречна криза, попитах жена ми към какво следва тук, ако някой камък, към който не мога да се разбие, да такова. С ултразвук ли ще трябва да го разкъсвате? Ако е с ултразвук, нали, то се разбива, нали, на малки парченца, обаче ще ми надере много уретрите, уретърна тръбичка. Нали. Mm-hmm. Получават се инфекции, неприятно е. Yeah. И аз казах, окей, ще искам зъби. Отидох на лекар вече на третия ден на ехограф. Беше стигнал до... заседнал на пикошния мехур. Лекарката каза, аз естествено не казах, че правя такива работи, сух пост едно от друго, защото, нали, така, такива са ми съображенията. Mm-hmm. Лекарката каза, о, чудесно, ти си свършил повечето работа, нали, колата ти е на изхода на паркинг, остава да се включи в движението. Уролога, когато, нали, вече му върнах изследванията от ехографа, каза, ако още ден, примерно, имаш такива кризи, ще дойде, че ставам някакви тръбички, какви тръбички. Ще обясня, като дойдеш. До там бях. Не са надолу хори. Това е с моята криза. Вече сухото гладуване ти е помогнало специално да си... На мен ще ми помогна. Аз съм учел и в изследователя. Не само на мене да ми е помогнало и да е единичен случай, защото има закономерност, когато се случи при много хора и когато има повторяемост. Да. Тогава може да се каже, че е закономерност, защото иначе ето срещна хора, казват, о, сухия глад е вреден или пост е вреден, той не ми помага. Аз пробвах, но не мога да го понеса това нещо, не е за мене. Да. Това е вредно нещо. Не може по частен случай да правим аз да ти кажа заключение за нещо, което има. Повечето хора, с които така съм се споделял, които правят практики и се опитвали сухия пост, са ми споделяли, че това е най-мощната очистителна и оздравителна процедура. Ами аз съм с такова мнение. Аз много хора ми споделят, нали, споделяме, обменяме информация. Аз ползвам и воден пост правя. Да. Нали, аз, примерно за миналата година половината от дните са ми на воден пост. Половината от дните са сух пост. Така долу-горе, да няма обидене. Да, колко миналата година, колко дни си постил? Еми, миналата година направих за 2014 124 дни, 62 на вода и 62 на без вода. Учителя Петър Дънов точно така казва, човек за да живее 120 години на земята, трябва 40 години да прекара в пост, т.е. една трета. Еми, не е трудно за постигане. Значи, примерно ето аз поста всеки петък. Значи, когато прави еднодневен пост, то е плюс 12 часа. Защото нали, иначе да. Си едно ще стане един път на ден се храня. Да. Така вече. Другите, аз пробвах и различни варианти, но нека като стигна до захранването, евентуално там ще ги коментираме. Ето, 55 дни в годината. 55 седмица в годината имам 55 дни за пост от петъците сам. Да. Биоритмологията. Най-добрите дни за пост. Два дни е кадаш имаме в лунния месец и денят на двете тръби. Три дни. 13 лунни месеца по три дни, 39 дни. И 55 от това станаха. Колко? 94 не станах. И колко са още 30 дни да добавим? Когато ми се случи, примерно, сряда е кадаш и петък ми е ден за пост, ми е нормално да сливам с четвъртък. И когато си направя някои планувани такива сезонни, нали, защото аз в принцип се въздържам, нали, всеки петък, нали, от храна. Ето тия дни е кадаши, двете тръби, три дни в месеца задължително, пет дни примерно 3 или 5 дни в месеца, 7 дни всеки сезон, за да е чест организма, защото хубаво е сега, както наближава пролетта, прямо пролетта е момента, когато имаме пик на прана, нали, от става промяната, нали, по време на когато е почвала българската нова година на зимното слънцестояние. Тогава праната почва, нали, да расте наличието на праната и по време на пролетното равноденствие праната е пиков момент, имаме екстремна, нали, точка на наличие на прана в атмосферата. И ако ние сега почнем през зимата едни такива прочистващи процедури, каквито и да се, хубаво да посрещнем, нали? Може да възприемем повече. Той е момент, да, ще възприемем повече прана. Ние се заредим за месеца напред,
сме много по-жизнени, много по-здрави. Не напразно всички религиозни пости са съобразени с тия периоди. Виж, как се правят, нали, Великденския пост около пролетното равноденствие, Коледния пост преди Коледа, преди зимното слънцестояние, Петровия пост. Тези неща не са случайни. Да. Откъде си набавяме енергия по време на сухия пост? Казахме, енергия имаме от мазнините, да. Нали, от това, което се знае от съвременната наука. От друга страна, примерно, аз съм на мнение, споменах и за доктор Галина Шателова, тя е изследвала 10 години хора, нали, включително и себе си, нали, в Центъра по космонавтика в Русия, нали. Съвсем малко енергия на нас ни е нужно от ни възприемаме от храната. И на практика ежедневно прияждаме. Нали? Забравих имената на руски учени, които са забелязали. Примерно, че атмосферния, че азот е във въздуха, във въздуха има азот. Нали? В венозната кръв и в артериалната кръв, нали, има разлики в концентрацията на азот, което води до извода, че известно количество азот се усвоява от организма. И пресмятайки количеството на разликите в азота, в венозната, артериалната кръв, количеството въздух, което човек нормално в ежедневието, нали, възприема, стига до заключението, че примерно азотния въздух от азота, т.е. азота от въздуха, който приемаме, той е достатъчен да ни даде всичките необходими за деня белтъчни аминокиселини. Да. И аз съм попадал на тази информация. Както ти казах... Може да ти препратя, да. Примерно да се публикува това нещо, се знае. И както ти каза, добре е да дишаме, да правим дихателни упражнения по време на сухия пост. Да, но има и друго нещо. Тук има, за да се случват и тия неща, организма не трябва да е чист. Да. Не, защото има бактерии, белодробни бактерии, които се действат за това нещо. Имаме микрофлора в червата, чревна микрофлора, която е килограми. Там също се синтезират белтъчини. Те самите са белтък тия бактерии. Нали? Така че, един вид, как гледам аз на нещата, примерно, ние сме една енергийна система или като едни много, нали, еволюционно, да кажем, напреднали същества, ние се зареждаме от различни източници на енергия. Нали, слънчева, космическа светлина, топлинна енергия, от водата, от храната. Обаче, какви изводи се стигам аз? Как работи организма? Когато на организма му се дава нещо отвън, той естествено ще потисне вътрешния процес на синтез на това нещо. Защото отвънка му е привнесено това нещо, той трябва да го обработи това нещо и да го изкара. И когато системно ние го насилваме, нали, с външния пример на нещо си, в него тая способност остава латентна, тя е потисната. Когато възобновим баланса, нали, постепенно се отварят, нали, клапаните за възприемане на различните видове енергии, човек един вид си прави пренастройка на двигателя към каква енергия се ориентира да приема в по-голяма или в по-малка степен. Да. Не знам дали го разбра точно какво исках да разкажа. Как ги усещам аз нещата, как ги чувствам, защото аз вече, нали, за първи път ми се случи вече от есента на миналата година да усещам колко храната като, не толкова като източник на енергия, нали, а като удоволствие, по-скоро за сетивата, за задоволяване на някакви емоционални такива неща, на желания. Реално след пост и много други го споделят сега. Много хора, нали, започнаха, нали, така по-свободно да коментират темата, да говорят. Който е постил, нали, няколко дни, той усеща как, нали, след това, когато премине на външна храна, как тя му дърпа от енергията. При мен се случва веднага. Той на човек в ежедневието се случва, примерно, като хапне храна и да му се преспи. Да. Това е дърпане на енергия. Да си поговорим сега за лечебните кризи. Приятел или страничен ефект? Ти как мислиш? Ами, най-хубаво да ги няма. Това означава, че сме здрави.
Да. Да си го понасяме поста, примерно, както аз вече примерно 7-дневен пост го понасям, нямам никакви лечебни кризи. А след бъбречния камък, който споменахме, провокирах организма с 2 дена по-дълъг пост, след 2 месеца, нали, към 1 месец да се почина, да събера сили. Нямах лечебни кризи. Но по принцип, ако човек има някакви, нали, повечето хора имаме някакви дисхармонии. Ако не е на 100% здрав, какво значи да си на 100% здрав, да не ти мина една лоша мисъл през главата? Има ли такъв човек? Не познава. Да няма никакви тревоги, да няма никакви отрицателни емоции. Това е оптималното здраве, а не липсата на болест, нали, на диагностицирана болест. Но по принцип имаме някакви дисхармонии, изявени, появени или не. Но интересно, че много хора казват, ама аз мога ли да се излекувам това нещо, питат. Ама аз не разбирам от болести. Да. Аз се интересувам от здравословен живот. Болести ги свързвам, прямо ето с степента на замърсяване на организма и с обездвижването, защото ако човек не се движи, няма как, нали, да се задвижат капилярите, няма как да отиде кръв до тях, съответно да нахрани клетките и да се отведе, нали, защото движението е живот, застой е смърт. Ако една вода спре да се движи, тя блатясва. Да. Така също нещо е и в човек. Но организма решава по време на пост откъде ще започне да лекува. Защото и това е предимството приемо пред другите методи. Защото ние си мислим, аз трябва да си излекувам черния дроб. Но тази програма, която не е създала нас, тази интелигентност от една оплодена клетка, нали, от зиготата, до това, което сме, нали, да, с всичкото му там, с това чудо, тя е жива в нас. Нали? Така ние предаваме на поколенията. Именно поста прави това нещо, че ние се обръщаме към тая програма, към този наш вътрешен лекар и му даваме възможността, не приемайки храна, нали, той да се свърши работа. И той може да, и той ще започне от там, където той прецени, той най-добре може да прецени, защото той е архитект, нали? Да. Той ще бъде диригент, а не ние какво искаме. Ние просто трябва да имаме очакване за лечебни кризи. И трябва да сме готови за различните дискомфорти, да ги посрещнем по подобаващ начин. Нали? Да се действаме на организма. Може да се получи сърцебиене, какво трябва да се направи. Има информация за тия неща. Нали? Естествено, трябва да се видят какви противопоказания има, защото като най-мощен метод, нали, той се изисква и най-сериозна теоретична подготовка. Човек трябва да е наясно, ако се случи някаква сериозна криза, аз не мога да я понеса. Това, което знам от една позната, от нета, нали, от пространство, че по принцип, нали, по време на пост, когато се, дали на пост или на друга процедура за детоксикация в кръвта, в течности, в лимфата, навлизат много, нали, токсини. Средата е по-кисела, урината е по-кисела. И примерно един човек такъв, ако попадне, примерно, извика спешна помощ, нали, той ще бъде диагностициран като интоксикиран, нали, човек. Отровен. Ако се въздейства с глюкоза, това е противопоказно, според мен. Най-добре е да се влие, не знам, не съм доктор, най-добре да се влие физиологичен разтвор. Аз за мен се знам, че каквото и да се случи, ще стискам зъби. Да. Но човек трябва да е подготвен. Да, да. За всякакви условия трябва да е запознат, в кои случаи е недопустимо, какви странични ефекти може да има. Като за лечебните кризи казах, те зависят от степента на замърсеност на организма, от това какво ще реши вътрешния лекар да поднеме на този етап. Значи може днес да съм направил примерно тази седмица, 7 дни пост и да нямам никаква криза. А следващия месец, това е твърде вероятно и твърде вече логично за мен, при тридневна криза, на третия ден или на петия ден, да направя сериозна лечебна криза. Но той първият път тия 7 дни е разчиствал терена. Да, да. Той си е подготвил почвата, организма за нещо по-сериозно. Четах в една книга, че лечебните кризи са родилните мъки на здравето. И колкото повече сме се отдалечили от здравето, толкова по-голям път има да извървим до него. Да,
Ние трябва да ги приветстваме лечебните кризи. Ето и нормално при едно заболяване в ежедневието, нали, една истинка, надуване на лимфен възел, това е лечебна криза, нали? Някаква болка, това е изострене, нали? Това е едно възпаление, ето организма, нали, чрез това възпаление, нали, той взема мерки да се самолекува, нали? Да. Повдига там локално температурата, нали? За да изгори, примерно, някакви токсини, uh-huh. някакви натрупвания, някакви бактерии, въобще да, не знам точно, нали, какво, за да може да ги отведе, да ги изолира. Лечебният пост ни, лечебният сух пост ни предоставя в тази разумност, която, както каза ти, ни е направила, тези тела. Естествено. И добре. Нещо специфично за фактически най-същественото за поста, което не трябва да пропускаме, че ние, образно казвам, сме 2/3 вода. За никой, нали, нормално интелигентен човек не е тайна, че водата има свойството да е носител на информация, да записва информация. Поставяйки, нали, организма в условия на неприемане на външна вода, него заставим да използва своята вътрешна вода и разградената от клетките. Като мъдър организма, той се освобождава първо от тази вода с лошите записи, която е в нас. И както казва Виноградов, един руски изследовател, нали, на сухия пост, след един подобаващ, нали, сух пост, ние сме информационно действени. Изби стреса, ума, съзнанието. Отърваме се от тревоги. Аз лично съм се отървал от депресия. Не съм предполагал, че мога да изпадна в депресия. Впоследствие разбрах, че това се е случило благодарение на поста. Тогава още не знаех. Не ми беше хрумбало и презум, че ето е, наистина. Значи към поста е добре да добавим и молитва. Естествено. И молитвата и без поста е добре да си я добавим. Да. Когато доказваме, нали, уточене, има и хубави филми, ще сега има и литература много. Когато осъзнаем процесите, вече нивото ни на съзнание, нашата мисъл, нали, работейки в тая посока, осъзнаваме всичко, което се случва, ни подпомагаме организма, подпомагаме процесите. Иначе може да ги блокираме. Ако човек не вярва, той блокира нещата, нали? Пак се случват неща, въпреки волята, но ефекта вече е по-малък. Затова е хубаво, нали, една подобаваща, нали, теоретична подготовка. Човек може да се направи, който иска, нали, да практикува, примерно Лавровой, една руска изследователка, дава хубави схеми, каскадни схеми на фракционно гладуване. Примерно, ето тази седмица, този месец, да кажем, аз ще направя един ден сух пост. Го правиш един ден сух пост. Да. На следващия месец правиш два. На следващия три. Може така. Ето този месец направих един, но другия няма да чакам да мина 4 седмици. Ами ще направя след 3 седмици пак един. Да. Или пък след 3 седмици ще направя два. Всеки индивидуално за него си. Може да се направи такава, нали, каскадна схема. И вече, а дните между тези, примерно, дни на въздържане от храна, вече това може да се разпредели, нали, съответно там периода на захранване, който ще прави, периода на подготовка преди встъпване пост, да се стреми към по-здравословен начин на хранене и на живот като цяло и още повече да... Защото тогава и след поста той човек има потребност от естествена храна. Да. И трябва да използва, според мен, тая инерция на организма. Ако го осъзнае това нещо, ако... Аз сега почвам да се наблюдавам повече. Началото не бях толкова наблюдателен. Ако използва тая инерция от организма, той ще увеличи още повече ползите от това нещо. Добре, кога да прекъснем поста, когато е с лечебна цел? Ами, вариантите са два, нали, препоръките са два. Когато правим пост, примерно. Единият начин, нали, човек почва, ето казвам, почвам с един ден, два, три, пет във времето. Обаче, това е стъпко, окей, нали, нормално, логично е. Така постъпих и аз. Аз увеличах, почнах с 3 дни, 5 дни, 7 дни. Обаче получих лечебна криза.
по време на лечебна криза не трябва да се спира пост. Аз я получих след, нали, най-сериозната. Иначе дребни тук повенци, лимфен възел, нали, такива не ги броя, чистен през очите. Нали? И се наложи да се върна към пост. Но когато има лечебна криза, нали, не трябва да се приключва. Това пише. Така че не може да си плануваме поста, да кажем, ще направя точно 7 дни и ще го прекратя. Защото ако имам 7 дни с лечебна криза, тогава трябва да се преодолее кризата. Да се изчака няколко часа да отшуми. Mm-hmm. За да не прекъсваме организма, yeah, точно да го оставим да се свърши работа. Mm-hmm. Може да е въпрос на минути дори. Да не са необходими дни и часове. Отшуми ли кризата, ако човек има притеснение, може да започне да се захранва. А другата препоръка? Еми едната беше, примерно, едната препоръка да се правят, нали, определен брой дни. Да. Другата е до лечебна криза. А за огладняването ти спомена преди това, нали, когато човек така вече накрая огладне. Ами аз не съм стигал, нали, до истински глад. Истински глад, което ще рече. Значи, скоро нарочно така пуснах едно запитване нали, по колко пъти се храните и болшинството на ден, болшинството от отговорите в анкетата отговориха, когато почувствам глад. Аз бях убеден, че малко хора от тях имат идея какво е глад, както и малко хора от учените още и те спорят, нали, mm-hmm. как, нали, точно да създаде понятия, определения на глада с всичките симптоми на глада, не обикновено да го свързваме, нали, почне да ни престъргва стомаха, чувстваме, нали, празнота в стомаха. Но фактически това не е истинския глад. Искаме да хапнем нещо, едене са нещо. Това не е глад. Това не е физиологически глад. Тоест, няма потребност клетката от нещо, а ние сме изградени от клетки. Имат потребност нашите сетива по-скоро, нали? Да. И това някой казват, като почна да ти кръкорят червата, нали? Като почна да се стържи стомаха, вече това си истински глад, тогава трябва да ядеш. Не, той стомаха вече, той се свива. Стомаха се свива, нали, изчиства си лигавицата, почва да се прибира. Той се готви за почивка, за заслужена почивка. Той се чака годишния отпуск, ако му го дадем, се зарадва. Но това нещо е свързано с, нали, тия първоначални дискомфорти, които в последствие, нали, във времето се възприемат все по-леко и стават нещо съвсем нормално. Нали, не така дразнещо. Mm-hmm. Истинският глад вече, до който не съм стигал само на ченки, нали, това, което се описва, тогава човек вече започва, защото по време на поста няма потребност от храна, нали. Тогава човек започва вече не само мисълта му, нали, да е насочена, това някой човек и да не е стигнал до истински глад, пак може да се насочи мисълта и да предизвика, нали, вече реакция в организма, но това все още е фалшив глад. При истинския глад вече езика му се изчиства, нали. Почва, нали, да налепите от езика, нали, от постите отпадат, изчиства се езика, мисълта му почва да работи, нали, в посока на осигуряване на храна, на търсене. Устата му се изпълва с слюнка. Той има неустоимо желание, вече такъв човек не може да го спреши да не еде. Да. Така че това е и защитният механизъм, но и човек да не умре от продължителен пост. Да. Нали, ако почне да гладува до определен период, когато се стигне до там, че организма няма откъде да дръпне градивни елементи или енергия, или вода, или каквото и да е някаква потребност, ще го застави човека да предприеме други мерки, т.е. да прекъсне поста. Имам познат, който млад мъж, интелигентен, който два пъти е достигал до такова ниво, само че приводен пост, понеже няма лечебни кризи, няма заболяване, случва му се около 25-я ден, да кажем. Да. А като каза преди малко микроелементи, как седи въпроса с калция? Ние говорихме за витамините, обаче много хора имат притеснения специално за калция. По същия начин. Казах ти, в
клетките, които нали, се разграждат, там има всякакви микроелементи. Организъмът се, се взема от там всичко необходимо. Даже по време на сух пост, понеже са повишени нали, нивата на, на всички нали, такива микроелементи, минерали, биохимични вещества, хормони и т.н., където понятия не ги разбира, понеже са завишени и калция, примерно сухия пост помага за по-бързото зарастване на костите. Доктор Филонов, който има действаща клиника в Русия, в Алтай, той е наблюдавал, а неговото куче, той го удря с мотора случайно и докато щупва му крака, кучето не приема нито вода, нито храна, нито мляко, нито месо, нищо. Нали? Да. Няма гранулки, няма такива работи, докато не му зарасне крака. Скоро мой познат, той се беше щупал крака, понеже е наясно с тия процеси, веднага без да се чуди. Той до тогава даже не беше правил и сух пост, но е наясно с процесите, знаеш, че сухия пост ще му помогне най-бързо. И предприе сух пост, за да му зарасне по-бързо в чупения крак. Сега се възстановява, няма нищо. Нещо да спомена друго за калция, за студения синтез. Правен опит в Русия, има, мисля, че в книга на Болотов, кокошки подлагат се на... подлагат учените на експеримент. В диетата на кокошките, в хранителния порцион, няма грам калций. Няма откъде да усвояват. Значи те живеят нали, в изолирана среда, храняйки се без калци. Сметнато е, че след колко месеца трябва да получат остеопороза, да се натрушат краката и да умрат. Минават месеците, обаче се оказва, че кокошките са с здрави крака и се снасят яйца със същата твърдост. Което потвърждава нали, за наличието на студен синтез на елементи в нашия организъм на такива процеси. Но, за да се случва това нещо, нали, организма, колкото е по-чист, толкова неговите способности са по-разширени. Това е. Може ли сега да обобщиш за противопоказанията? За какво трябва да човек да внимава? Ами, конкретно нямам спомене нали, за противопоказанията. Могат да се видят в сайтовете на... Не е важно аз какво ще кажа, защото аз съм господин никой, нали? Нямам клиничен опит нали, в тая работа. Мога да погледнат в сайтовете на доктор Филонов, на, да видят в книгите на, на Николаев, на академик Николаев в Русия, на Щенников, примерно. Това е за сухия пост, нали? За водния пост. Те са аналогично долу-горе нещата, защото интензивността е нали, разликата. Нали, не е нещо друго. Примерно Шелтън Хербал, Шелтън има над 40 000 пациенти клиничен опит. Да. И в книгите са дадени и примерно с лечение на някои заболявания, как са протекли, има и противопоказанията. Общо заето аз стигам до извода за мене, че е противопоказен, когато вече организма няма сили. Да. Лед се казва, когато само Бог може да му помогне на човек, никакъв друг метод. Стигнал е до такова ниво. Но, за да бъде по-ефективен, нали, поста не е панация, може да някои неща да е необходимо да се направят предварително. Примерно човек да се засили малко организма с една сокотерапия. Нали, ем ще освободи малко токсини, ем ще вкара енергия. И в следващ период. Но това вече трябва да е такива консултации и една по-голяма, по-комплексна по-комплексен поглед върху нещата, нали? Човек да не зацикля само върху една методика, да погледне нали, наляво и надясно. Така че за мен няма общо правило, че поста е най-доброто в момента. Зависи на кой, кога, къде и как се продължи. Да. Моя списък с въпроси свърши. Свършен. Сещаш ли се за нещо, което не сме обсъдили? Сигурно си има, но мисля, че доста засегнахме подробности. Не сме засегали захранването, може би се сетих. Захранването, да. Всъщност захранването. Защото фактически това е най-противоречивата тема и не щяхме да я пропуснем. По време на поста ни някакво да се бърка. И когато сме уверени, когато сме се оставили в ръцете нали, на мъдрата природа, нашия лечител вътре, той свърши нещата, взема се от природната аптека в организма
там ние нямаме намеса. Нямаме намеса, ако вършим нормални неща. Дали, тръгнем да вършим противопоказни неща, нали? Можем да му съдействаме на вътрешния лекар, нали, както казахме, с движение, разходка в планината, дихателни упражнения. Руските автори препоръчват по 15-20 км и съм напълно убеден, че това е много хубаво нещо, както и когато ходихме на Мусалата, да скачим с тебе. Оттам нататък вече идва момент, в един момент, нали, минават, да кажем, лечебни кризи или почувствали сме ефекта, нали, маса токсини сме се освободили, урината виждаме колко е, нали, мътна, кисела, миризлива, аромата в устата, дъха. Въобще всичко ни подсказва, че ние се отърваме от нещо, което не сме предполагали, че може да носим в нас. И аз се чудя откъде все още извира, нали, това нещо, до кога ще чистина. И идва момент, когато, нали, трябва да възобновим храненето, външното хранене. Най-противоречива информация. Пробвал съм много различни неща и като време, и във времето, и като храни. Примерно руските автори казват, че трябва да се захраня с белтъчинна храна да има. Те с... Примерно са нашите условия е ран. А те каква напитка имаха? Кефир. Кефира, да. Или рибен бульон. Това е за сухия глад, примерно. За сухия глад специално това се сещам, че мисля, че и за водния пост е валидно, че за стомашната жлеза, която произвежда инсулина, тя е много инертна. И колкото е по-продължителен пост, понеже, нали, нямаме наличие на захар да произвежда инсулин, нали, колкото е по-продължителен пост, тя по-дълбоко заспива, нали, образно казано. И след това ние трябва да я възбудим по един по-щадящ начин. И от тая гледна точка аз не предпочитам да се храня с сладки плодове. Mm-hmm. Нали, защото това ще бъде едно грубо събуждане на тая жлеза. От друга страна, какви са целите на това захранване? Да възобновим, нали, външното хранене, да тръгне перисталтиката на червата, да се тръгне дефекацията. Значи, това нещо с сокови няма как да се случи. В тях няма фибри. В тях няма фибри, няма целулоза, няма кое да напълни червото, за да предизвика тия вълни, нали, тая перисталтика, това вълнообразно движение на червото. И както обичам да се шегувам, нали, ще стане номера на лисицата, яла лед и пила вода, и отишла дака и само пикала. Значи това за мен не е захранване. Давам примери с клиниката на доктор Шелта. Най-голям клиничен опит. Не е захранвал с сокове. Не знам откъде, най-често в пространство срещам, нали, препоръки. Ако човек е гладувал, но въздържал се от храна примерно една седмица, захранването да продължи една седмица. Като първите, примерно първия ден е сок, разреден с вода, втория ден вече чист сок, третия ден вече може да и към сока да добави някакъв бульон. И какво правим три дена с червата? Ние от поста сме изкарали токсини в организма към отделителната система, насочени в червата. Uh-huh. Понеже няма фибри какво да ги изкарат, тия токсини почват да циркулират от тънките черва, черния дроб, те пак се изхвърлят на стопръсника и става една вътрешна циркулация и там се излива злъчка. И червата има опасност да ги увредим от основата, от злъчката. Uh-huh. И затова съм на мнение, както и доктор Шелтън и други, че трябва да храната трябва да е твърда. Следващия момент. Храната трябва да е любима. Защото доктор Шелтън, той е практикувал в Америка. Той му е посочил плодове. Той казва, аз захранвам с портокал. И хубаво, ако не е сезона на портокал, аз ако не обичам портокали, за мен това няма да върши работа. Но като знаем принципа, какво целим, mm-hmm, от какво трябва да се пазим, ще подберем това, което е приятно за нас. Значи за мене истинската храна е да е твърда, да е любима. Значи любима и за мене,
и нелюбима само поради това, че съм опитал преди дни или месец нещо ми е харесало на вкус, тя да е била в ползвана от нашите предци. Да имаме, нали, като програма за обработка от механизма в нашите гени. Да. Следващия момент е дъвченето. Защото ние с правилната храна, ако захраним, ако не дъвчим правилно, там е първата операция от този конвейер на храносмилането. Ако тук пропуснем, нали, ниско качество, няма кое да го компенсира до края. Стомаха няма зъби. Няма. Праната се усвоява тук. Така че на практика и на Шелтън, и в книгата му го пише, сътрудничката на Шелтън, тя е захранвала с пуканки. Аз пуканки само не съм пробвал, да се казва. И има голяма логика в тая работа, защото пуканките, ако се сдъвчат добре, нали, те образуват една много финна паста, която става като шлайф паста, нали, която така хубаво ще обере токсините от червата. Така че в общи линии, това е за срока на захранване. Значи аз сега захранвам, даже аз тая дума захранване много не обичам, но тя е популярна, ние я ползваме, нали. Значи не е правилно, защото то няма прекъсване на храненето, че за да има захранване, но така, знаем за какво говорим. Дългия срок на захранване, представи си, ако 40 дни е бил човек на вода. И захранва по някаква схема, която не е неговата схема. Нали. В смисъл, че той спазва някакви правила, то не му се еде това нещо, но понеже там пишало така и го спазвам. Това е един допълнителен психологически товар за организма, който си има съответните дискомфорт, освен дискомфорт, има вредни въздействия, влияние върху самия организъм. Знаем, че една храна, ако приета под стрес, човек се подкъси на организма. Нека да е най-полезната. Да. Аз стигнах до извода, както и някои изследователи твърдят, че колкото и да бъде дълъг периода, 7 дни на захранване е напълно достатъчен период за възобновяване на перисталтиката, на дефекацията, на събуждане на храносмилателната система, на всички жлези и органи, свързани с тая работа. Късите периоди, 2-3 дни, дори сухо, 2 дни, Филонов казва, няма нужда, нищо специално. Просто човек не трябва да прияжда. Ако се наблюдава, споменахте и по-рано, ако не бърза така да се напълни стомаха по начина, по който сме свикнали в ежедневието, да не да почувстваме така храната, той ще забележи, нали, с колко малко количество храна се енергизира. Нещата ще се върват много гладко. Няма да прияжда. Още няколко въпроса за захранването имам. Да. Ти казваш, че храната е хубаво да бъде твърда, да, любима, да, сезонна, точно така, растителна. Растителна, българска. Българска. С какво би захранил ти? Примерно след няколко дневен по-дълъг пост. Примерно сега. Сега, да, през зимата. Сега мога да захраня примерно с салата, зеле и моркови. Перфектно ми действа. Мога да захраня с варени картофи, с суров кромит лук. А в картофите за стомашната жлеза не те ли притеснява, понеже в тях не, има... няма толкова много, не ме притеснява. Аз им слагам и маслини малко. И мазнината от биомаслините, които с тебе се вземе, мазнината тя, нали, забавя този процес, нали, да, много автори. Затова трябва да малко и да ги обмислим нещата. Казват, не е добре, нали, да се слага растителна мазнина, но аз вече не я слагам под формата на зехтин в картофите. Аз се сложа примерно 5 маслинки, там 40 грама, които те ще забавят процеса на разграждане на това, на храната в стомаха, и по-бавно ще събудят панкреаса. Да. И нещо друго. Картофа, въглехидратна храна. На прости захари къде се разбива? В устата. Да.
отново опираме до дъвченето. Опираме до дъвченето. Трябва да се произведе тиелен от слюнчевите жлези. Точно ако ударим някой сладък сок, това е шока за това. Това е шока за панкреаса. Аз на практика мога да захраня с хляб и сега. Да. Ти тогава може да захраниш и с ябълка, ако издъвчиш много добре. О, и с ябълка. Сдъвка на добре, но е последния път с ябълка точно захраних. Една ябълка, нали? Най-отпред. Но ябълката пак, тия специално моите малко са ми сладникави и неща, защото така по-разпалват апетит на човек, нали? Правилно е онова определение, че апетитът идва с яденето. Когато говорихме за глад, апетитът е точно това, което когато ядем, то се разпалва още повече и още повече. Това не е глада, това е апетита. Може, примерно, ако човек е доша вата, примерно, то не може да захранен с сурова храна. На мен е ми силен храносмилателния огън, примерно. Но доша вата, сега сезона е вата. Вата, нали, са слабите хора, нали, за тези, които не знаят. За него е препоръчително, нали, да бъде някой супичка, нали, зеленчукова супичка, един зеленчуков бульон. Нищо, че термичната храна е била вредна. Да. Сега, ще изразходим малко собствени ензими. Няма такъв проблем, ние сме свършили един куп полезна работа. Избираме по-малкото зло, аз съм на този принцип. Избирам по-малкото зло. Аз за това, примерно, и не се стремя да мина на 100% суровяство, защото за нашите условия, според моите разбирания към момента, мисля, че се причинява по-малко зло, като зимно време се вкарваме термично обработена храна. Да. Така че според, нали, от друга страна и тялото на човек ми подсказва, но трябва да се намеси разума, да види кое е противопоказно, него го отрязва. И аз съветвам човек да се направи един списък предварително. Не когато свърши поста и да почне да пита в групите, ма какво да захраня, ма ти какво захраня. Направи го списък. И когато дойде момент, това е списък от разрешените, възможно. Когато дойде момента, тялото ти показва какво искаш, ти няма да се чудиш, отиваш си го вземаш и си го правиш. Добре, ти как би постъпил? Примерно, бил си, както каза последния път, 7 дни на сух пост. Свършва поста. Кога свършва? На обяд, вечерта, сутринта? Ами, аз съм правил и различните варианти. Да захраня, примерно, при по-дълъг пост вечерта, да захраня на други ден. По принцип, аз не обичам да закусвам, но след пост съм захранал, но да кажем след 9 часа. Да. 9-10 часа. Руските автори съветват поста, продължителния, да приключи в момента, в часа, в който е започнал. Т.е. примерно сега зимата, вечеря, 8 за последно в 6 часа, 18 часа вечерта, след една седмица в 18 часа ще ми бъде първото хранене. И аз вече го предпочитам този вариант, тъй като от една страна аз в принцип не закусва. От друга страна, сутрин на фазата на отделяне, нали така, моята перисталтика се възбуди на следващата сутрин, обикновено на мен още вечерта ми се възбужда перисталтиката. А добре, ти свършваш сухия пост? Да. И пиеш вода. Да. Предпочитам един ден. Един ден да имаш воден пост. Понякога не, но когато последния път направих 7 или 8, бях 7 дни сух пост, един ден на вода, точно така. 4,5, нали, изядох ябълката, защото земно време се вече 6 часа и там, нали, ако лятно време ще бъде 7 часа, 8 часа, да кажем. Нали, съобразяваме и с сезона, така че не трябва да гледаме така, нали, папагалска на нещата, так каква ми беше мисълта за... Се забравих, бъде малко отседил. Че един ден добавяш воден на вода. Наслаждава се на водата. Човек се наслаждава тогава на водата. Усеща водата като вкус. Усеща водата като енергия. Усеща водата по невероятен начин. След това естествено и храната. И не напразно, нали, има една поговорка, че най-хубавата подправка на едно ястие е гладът. Да. И затова обичам, е така, от наслада към, не мисля, че е по-правилния начин, но не искам да е повече, защото да не се получи ефекта, който говорихме с соковете. Нали? Да. А когато започваш да пиеш вода, внимаваш ли да почнеш с малки глътки и по-малко, за да не натовариш и да задънеш сърцето? Естествено. Естествено. С малки глътки. Една глътка, две глътки. Пак.
И аз, за да не се изкушавам, примерно, отида в кухнята, налия си вода, върна се от дневната, взема си книжката. Пиме са малко вода, след време отида, взема, пина една глътка, две глътки. Следващия път ще изпия три глътки, нали? Така отделям във времето. По време на поста, ако човек има сухота, това е проблем, нали? Ако се намери някакво хубаво камъче, силициево, примерно кръгло, ако не някакъв костилка от плод, нали, в устата или купчите на джефил, няма да наруши поста на толкова много, тогава се активира слънкоотделяне и по-лесно се преодолява тая сухота в устата. Нали. Да. Аз рядко го ползвам съм джинджефил. Един път беше по време на семинара, когато бяхме, защото сме на семинар, хората, аз постех тогава, купче за джинджефил заради дъха. Благодаря. Да. Драги приятели, надяваме се да ви е била полезна и интересна темата. Може да задавате въпроси като коментари в страницата на Здрав живот, във Facebook. Ще сложим линкове към Facebook група, където се обсъждат тези въпроси. Пожелавам ви здраве и всичко най-добро. До нови срещи!